Супер! О, да, бе. Ама е ласно. Айде. Айде. И скейтборда се върне. Брат, ми скейтборда Helmet med? Abbe da. Това е пророчество! Не, втори път няма да се кача на това. Това е пророчество! Да, ето така се ви. Спри това клип! Спри го! Спри го, ти казах! Спри! Ти да не се гледам на това дете с черешите! С импулс? Не. Некво там за... Не, сериозно. Не, някакво дете вика в импулс. Защо спират тока? Веднага кажете да го пуснат и започва да изстрелят. Виж, Петя, да спира много добре. Тя не иде в нас. Ай, сега не. Вика се дари, червено е. Ние дръж. Дръж ма. Не съм ти ма. Мама. Ой, заболя ми главата, бе. Стига да е.